Здравейте! Сега ще играем Майнкрафт. Ще ви кажа, аз съм правил една печка. Ето така печка. Много удобна. Много удобна истина. Сега е нощ, обаче. Да видим да поспим, че не ми са. Общо взето ще ви покажа как да направите. Може да се украсите както искате. Лично аз предпочитам обикновената печка. Тъй. Иначе, премайте такова си имам в момента. Трябва да е поне някъде към 5 купчета това. Да е високо, няма значение. Толкова да е високо. Посредата на печка. Една фуния на печката и един чест. И отдолу една фуния на печката. Сега. Тук слагате някаква храна. Само ще трябва пак да я презаредим, че свършва ред. Пробвах няколко пъти други. Примерно зашка. Вземате тук, слагате примерно 35, те отивате и тук. И оттам вече трябва да дойдат и така, ама що не идват, нямам идея. Нищо. Но вижте сега. Само гледайте. Гледаме сега. Ето. Аз лично предпочитам тази печка. Тя е много по-удобна според мен. Просто си спичате на нещата, отколкото да стрича някакви схеми и такива неща. Сигурен съм, че повечето хора знаят за тази печка. Ама просто ми казаха за нея, реших да я пусна. Да я видят хора, които не знаят за нея. Не изглежда лоша. Лично на мен ми харесват повече другите. Само да пробвам нещо. Къде са обикновените ръчки? Нищо не става. Човек. Това е. За хора, които не знаят. До скоро виждане от мен. Аз съм Супер 108. Не забравяйте да се абонирате за канала и за канала на Муратасос. И преди това пазете се от крипъри.